Втора част, която се прави грима, но колкото е грамажът на един продукт и с която цифра започва, толкова пъти трябва да го нанеса. И за сега нещата изглеждат доста добре, но продължаваме с сенки и ще използвам ето тези от Essence. Те са 4,2 грама, така че трябва да ги нанеса 4 пъти. Един път, 2 пъти, 3 и последно 4. Погледнете колко красиво изглеждат. Продължаваме с очната линия и тя е точно 3 грама, така че трябва да използвам 3 пъти. Надявам се това да е достатъчно, но ще се постарая да направя цялата си очна линия само с 3 пъти. Добре, това е първия път, който нанасям. И сега мисля да оформя. Достатъчно количество е. Не съм потапала джетката, така че ще се опитам от тук да направя формата. Добре, това не изглежда зле. Сега втори път я потапям. Ще запълня. И последно трети път. Очната линия изглежда наистина доста добре, но сега продължаваме с спиралата. Ще използвам тази от L'Oreal и тя е... Колко грама беше? Намерих. 9,9 грама, така че трябва да я сложа 9 пъти. Започваме. Един път. Втори. Трети. Четвърти. Пети. 6. 7. 8 и за последните мигли 9. Преминаваме към олива за устни и ще използвам ето този от NYX и той е точно 1 грам, така че трябва да го използвам само един път. Да видим сега. Един път. Това направи ли изобщо нещо? Може би съвсем малка разлика, но сега ще завършим с този гланц от NYX и той е 8 мл, така че трябва да нанеса 8 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последно 8. Това е финалният резултат. Не знам за вас, но на мен гримът страшно много ми харесва.